Започва Брюксел в превод, предаването, което е вашият европейски ориентир. Джон Франц е химикът, изобретил формулата на глифозата. Получил е даже престижна американска награда. Дали е предполагал, че от този момент, 1970 г. до сега, този хербицид ще стане повод за яростни спорове? Дали то е един вид революция в земеделието? или е демонът, който предизвиква пагубни за здравето на човека и животните последствия, че руши биоразнообразието, че глифозатът ще стане символ на безогледното купуване на учени и на световни престижни организации, за да не се противопоставят на екологичните противници, които едва ли не са невежи особи, спъващи прогреса и те добре платени. Днес отново ще говорим за тази война, водена от десетилетия, без изгледи за премирие. В студиото е инженер доктор Светла Николова от Сдружението Агролинк. Здравейте, госпожо Николова, добре дошла. Здравейте, госпожо Петс. Днес ще говорим за глифозата. Що за вещество е глифозата? Защото като се чете в Уикипедия и се споменава химика, който е изнамерил формулата на глифозата, се говори едва ли не за епохално събитие в земеделието. Какво представлява глифозата? Глифозата е хербицид, тотален хербицид, неселективен, който може да се използва за много растения и не само в земеделието. За земеделските полски култури, но също и в а, градинарството, също и в а, ландшафтните паркове, поддръжката. Mm -hmm. а, използва се в детските градини за озеленяване и поддържане на зелените площи, използва се за изчистване на плевелите от железопътните релси. Mm -hmm. а, навсякъде се използва. Това е най-масовия хербицид, тотален хербицид, който се използва в целия свят. Най-използвания и употребяван в момента в целия свят. Струва ми се, че вече 3-4 десетилетия са минали някъде в 70-та година, вероятно е изнамерен глифозата. Кога започнаха дискусиите около това, че той е вреден, на нас е вреди на околната среда, на здравето на човека и малко повечко да кажете за това? Както и в. Е, с други продукти в земеделието, специално с ГМО, защото глифозада е също се използва в генното инженерство, но не е само в конвенционалното земеделие също. Дискусиите започват едва след като се установят ефектите. За съжаление, първо се прилагат и след това започват анализи, изследвания, както върху здравето, така върху околната среда, подпочвените води, почвата и така нататък. Глифозата има сериозни научни доказателства при изследвания дори в урината на хората, на малките деца, на, на възрастните. Има го в бирата, защото от растенията, които са третирани с този глифозат, той остава след това и в преработката на различните продукти. Има го в хляба. В хляба, защото да, зърното се... Да, в хляба, се... в жито, защото е третирано с глифозат, съдържащи препарати. Глифозат, нека да я споменем, че много хора не, не познават тази дума, но го използват, защото той е активна съставка на много хербициди но те са с различни търговски наименования. В България има регистрирани над 20 такива глифозат съдържащи препарати. В България, извинявате, че е прекъсвам регистриране, което означава, че са разрешените и регистриране за употреба в Европейския съюз. Сейс... Да, те са разрешени и регистриране. А в Българската агенция за безопасност на храните и по целия свят са разрешени и регистрирани, но в момента след като излязоха наявите тези научно доказателство, в Италия се създаде специален институт с екип от международни специалисти и експерти. В да, които събират познанията, информацията за въздействието на глифозата за различните организми, дали в природата Цял институт. или за човек. Цял институт, защото това е проблем за целия свят. Да. И всички тези изследвания, които установиха вредите на глифозата за здравето, породиха. Нуждата да се съберат и обобщат всички тези изследвания в един институт, който работи с, понякога и с, дистанционно, но на едно място. А, от колко е... години работи този институт по темата? От колко време? От три години. От три години. От 3 години а, този институт работи единствено и само с а, дарения от частни. Фирми, организации не работи с финансиране от мултинационални компании или от други, за да бъде независим и всички изследвания, които се правят там, да са наистина обективни, които дават. А те обективни ли са? И какво, например, е впечатляващото в тези изследвания? Дори Световната здравна организация преди 4 години излезе със специален доклад за канцерогонността на глифозат. Това беше оповестено в... Условно, не категорично. Не, не категорично, така? но след като Агенцията организация... за изследване на рака към Световната здравна организация да, но... Е с мнение, да, че не категорично, вероятно но това предизвиква се базирана... на... рак. Да. Нали така? Да, но нехочено в лимфом е доказано в научни публикации. За да се произнесе категорично Световната здравна организация, това означава наистина много-много доказателства. А за това все пак е необходимо време. Но въпреки това, а, точно миналата седмица в Штатите, фирмата, която използва най-много в Америка, е осъдена да заплати 10 милиарда долара на фермери, които са с доказан рак след използването на приключили. Осъдени. Осъд... 125 хиляди дела за една година, чета. Да, да. Те са вече <къв> осъдени, което доказ... показва, че има доказателства, защото съдът без доказателства не може да произнесе такава а, присъда на много дела, които са обобщени. И анализирани каква е причината и защо трябва да бъдат наистина. А тази фирма има много пари да си плати. За добри адвокати. И, да, която произвежда. Да купи учени лихозата, за съответните мнения. Да, нали да, така? Да. Вероятно става дума и за купуване на да. съвестта на учените. Защото. Фирмата производител наистина е световно известен концерт. Така че. Добре. Големият как... проблем всъщност е, че няколко фирми а, държат контрола над целият процес от производството на семена, производството на техните препарати за да. процеса за отглеждане на културите от тези семена включително, както говорим, монополизирано земеделие, който е активната съставка на много препарати. И те се купуват и продават едновременно семената заедно с препарати. Е, добре, ама производителя на глифозата казва, това е най-безвредният пестицид в света. В същото време, както вие казвате, в съда се решава, че има безспорни доказателства за това, че предизвиква рак. И се задължава вече, отсъжда се, фирмата да плати щети на хората, които са завели делата. Е как така в европейските институции не могат да докажат категорично, че е, причинява рак? Самата фирма твърди, производител, че не причинява рак. А някакви се съдии, които не са дори биолози да не говорим медици отсъжда, значи има железни аргументи. Да, да, тези аргументи са въз на научно доказателства на медици, на биолози. Те не са направени от а, адвокати, съдии и така нататък. Тези доказателства са направени от петилисти, включително и лекари, които са доказали че пациентите са заболели или дори с летален изход следствие на употребата на глифозат. Е да, да а в Европейските институти има вече много доказателства и в различни институти. И какво? Световната здравна организация. И за това, например, страни като Люксембург забраниха тотално използването на, на глифозат. Австрия. Да, във Франция има забрана на използването на глифозат в градските зелени площи, паркове, градини. В Австрия, Чех... в Австрия миналата година, лятото, Европ... австрийския парламент гласува за забрана, тотална забрана на глифозат съдържащите препарати. Но поради законодателството в Европейския съюз това все още не е влязло в сила. Обяснайте те го планират от 1 января. Значи? Могат ли те да бъдат санкционирани за това, че са забранили Защо... утре? Да, защото регламентите са така направени, че е много трудно да се въведе една забрана. Но също времено Ангела Меркел а, в а, Брюксел на една среща СНТ обяви, че Германия планира до 2023 година да забрани глифозат. Ами то и тая година на Зелената седмица точно имаше протести, да, доколкото да. се спомням, против използването на глифозата. Но нека да не го оставаме така този въпрос. Какво значи регламент? Какво значи това, че ти ще диктуваш на всички европейски страни дали да използват даден препарат или не? Това не е ли грубо вмешателство... На пазарите, вътрешните пазари на съответните страни, поне да кажат, по решение на съответната страна. Те така защитават производителя. Де факто те застават зад гърба на един производител, който бълва някакви пестициди, които много учени твърдят, че са жива отрова. Не само глифозат е опасен, но глифозат е най-използвания. Затова проблемите с него са най-големи, най-широко разпространени. И затова се започнаха различни инициативи. Не са само тези страни, които споменах Люксембург, Австрия, Франция, но и други страни са забранили частично. А у нас? Използването на глифозати не само в Европейския съюз, а по света. 39 страни имат различни забрани на различни нива. Някои, примерно, преди сидба, или преди жътва, на различни етапи от производството на земеделските култури, или пък, както е в нашата петиция, която ние написахме, да използването в малки земеделски стопанства, т.е. тези, които не са за пазара, а... Тези, които произвеждат, примерно, за фермерски пазари, mm -hmm. малки ферми, които са за собствено производство или в, в паркове. Има много а, вече такива инициативи и във всички страни на Европейския съюз. Поне частично, стъпка по тъпка, да бъде направена тази забрана за използването. Значи, че Бразилия води хорото като страна, в която най-много се употребява глифозат. Това трябва ли да ни успокоява при положение, че ние пък търгуваме с Бразилия и внасяме съответните продукти, които са третирани с глифозат. И то вероятно. Защо толкова трудно стана става, защото лобито е много силно. Това Къде е са 4... лобито? Къде? лобито на производителите на тези силни химикали. Ма, те, те, и фермерите те обещават... А, значи, лобито е силно и сред политиците. Това е ясно. Да. А, техните офиси в Брюксел са точно срещу Централата на Европейската комисия. И това са огромни офиси, които се занимават само с това, с лобиране. Аз бях на един тур в Брюксел, който ни показа офисите на фирмите, които лобират. За да те забави най-малкото или да спрат, така както е и за гемиот, и за други проблеми, за марсяването. Виждате колко бавно се случват нещата. И това е заради силното лобби и многото пари, които тези 4-5 фирми, които са за целия свят, които държат контрола, които обещават безгрижно отглеждане на културата, засявате с семената, пръскате с хирбицида, няма никакви плевели, жъните чиста култура и ето ви високи добиви, което обаче не се получава така, защото е за сметка на здравето на хората, които точно жънат и това са химикали, които пръскат и първите засегнати са фермерите на тракторите, които целият този Въздух, напълнен, напоен с глифозат, отива в тяхното. Има някакво противоречие в цялата работа, защото фирмата производител, не искам да я споменаваме, казва, че има проблеми там, където техните препарати не се използват по предписанията. В същото време обаче, те отделят а, едни огромни, наистина огромни суми, за да плащат за загубени дела, с което на практика те признават вината си. Има извънсъдебни споразумения. Това пък още повече доказва, че има проблем, те го признават. Да. Или какво искат да заглушат? Нали, с едно извън съдебно такова споразумение, или плащайки в съда там на осъдения на, на фирмата. Хем били безвредни техните препарати, Хем вадат от джоба си и, и хвърлят едни огромни. Те факто, това дело, което е а, спечелено срещу тях, наистина е доказателство за вредите. Да от препаратите, които те препоръчват. Много ми е интересно и друго, за да се стигне до там, Европейския парламент да каже, че изисква а, потребителите, фермерите да имат по-богата информация за това, какви са вредните страни на глифозата. Значи, има затъмнение на информацията. Кой прави това затъмнение на информацията? Кой го прави? Защото наистина и като погледнеш в мрежите, нали, и това е препарат, изнамерен, на знам си кога, увеличаваш 40% добивите и някъде между редовете две думички можеш да прочетеш, че има така мнение, че той е вреден. Къде са а, екологичните организации? Защо техния глас не се чува по-силно? Ами, екологичните организации са си на място. Ето сега ние имаме петиция. А, ти ще тръбим. Но екологичните проблеми специално в България са толкова много, а, че просто не смогваме. Не смогваме да гасим пожари навсякъде. За, за всичко. Не е само глифозата, ами, показват се законите. За глифозата още нямаме забрана. Нали, в момента... Нашите... А в България има само а... частичен забране. така ли? Ами, в момента искат да а, унищожат закон за биоразнообразието, например. Той е да се обесили за какво са тези промени в закон за биоразнообразието. За това. За да няма наистина закони. А... Но отиваме в, в друга тема, макар че те са свързани. Екологичните организации са хора, които, например, получават писмо. Елате, вижте, изсичат дърветата в Сливен. И екологичните организации трябва да хукнат в Сливен да спасяват дърветата по главната улица. Елате, има пожари или къде си. Това са, когато аз започнах преди 20 години mm -hmm. да се занимавам с екологични проблеми те бяха на месец, един, на два. Един проблем. В момента на ден са И десетки. вие се разконцентрирате, искате да кажете, така ли? И, да. А проблема е, че обществото не е достатъчно озряло, за да застане Ама, за екологичните Ама обществото обгреди. ще озрее в момента, в който разбере какво му пробутват да еде. И колко това е опасно. Точно така. Значи Нашата идея с петицията е да популяризираме вредата от глифозата. За това да започваме тъпка по стъпка. Не тоталната забрана, защото това няма да се разбере Най няма как да се справим с ловито, което не се интересува от вредите от глифозата и какво се пробутва и какъв е хляба а, в магазина. А, тези фермери, които просто. Произвеждат, за да търгуват и да печелят, не се интересуват от здравето. аз не знам те какво ядат. <laughs> не знам, дали те се интересуват от храната, която е. Ема, те казват добре, а, като ни спада реколтата с 40%, ако махнем глифозата, кой ще ни плати а, първо а, щетите, загубите, от там насетна веднага гръмките, думи Оли ли света ще загине от глад. Видите ли, като при ГМО. Ако няма ГМО, Африка е загинала. Ако няма глифозат, човечеството загива. А то загива. Просто едното е. Просто е бавна смърт с глифозата, ако добре разбирам. Човечеството загива не от липсата на глифозат, а от широкото <laughs> разпространение на глифозат. Човечеството загива от много други проблеми, екологични проблеми и всичките тези катастрофални ситуации, които ни се случват, са също свързани с опазването на околната среда, дори и този прословут COVID-19. Той също е свързан с опазването на околната среда. Но това е друга тема. Човечеството няма да загине. Ние сме го говорили точно при вас в вашето студио. Ако, например, се използват устойчиви земеделски практики има много добри решения, ако не се използва глифозата, биологичното земеделие, дори да не е по стандарти на, екологиш... на биологичното земеделие на Европейския регламент, има много по-устойчиви практики, които да доведат до една добра печалба. Специално Австрия, преди да. 20 години, когато започнах да занимавам тези проблеми, направи впечатление. Трана с, с територия, колкото България. Влизайки в Европейския съюз, тя решава не да се конкурира с високите добиви на големи страни, с големи площи, а с туризъм, с, с, с качествени продукти. И затова Австрия е с най-широко и добре развито биологично земеделие. И можете да го намерите във всички магазини, в дребни земеделски стопанства, навсякъде. И могат да произвеждат всичко без да си губят печалбите, а напротив да си опазят природата и да имат добри печалби. Спираме за малко за реклами и продължаваме. Господа Николова, какви са настроенията между управляващите, не само сегашните, въобще? Те склонни ли се как гласуват в Брюксел? Защото доколкото знам, Трябвало да се гласува до 2031 да се използва глифозата, нали така? Или греша, поне така четох. Но няколко страни Франция, Холандия, Италия, Швеция са били против, поради което въпросното гласуване заглъхва. В момента, до коя година, фактически, какво въжи като решение на комисията? До коя година може да се употребява глифозата? Няма окончателно решение, а, и идеята е, както и с други неща, както и с гемио. Защото ако оставяме нещата да се решават от политиците, независимо на какво ниво, национално или европейско, а, те няма да се случат а, бързо и лесно в посока на опазването на околната среда. Но нека да признаем, че все пак а, в Европейския съюз законодателството. За земеделски практики, опазващи околната среда, са а, сравнително най-строги в сравнение с трените от другите части на земното кълбо. И въпреки това, а, преди две седмици излезе един доклад, че биоразнообразието в земеделските земи в Европейския съюз намалява страшно много. Говорим включително и за агробиоразнообразие, защото биоразнообразието не е само в дивата природа, а и в земеделските земи. Това означава сортове, едни и, и същи култури. А, ако питате някой какво е лобода, няма да може да ви каже, да. защото не е виждано. Да. Има култури, които просто са, са изчезнали. А защото. Ли? Защото. Те намаляват, намаляват като видове, като сортове. Те има едни и същи гумени домати в супермаркетите от един производител, защото самите супермаркети имат много строги изисквания за доставчика, Търговски количества и така нататък. нататък, което ограничава доставчиците и могат само двама-трима, които предпочитат да отглеждат масови култури по един и същ начин, по една и съща технология, с един и същ стандарт, които да влядат в някакъв кълъп? И затова е много трудно да има биоразнообразие. Цялата ни система Матължете е изградена. Ми, моля ви, все пак не разбрах. В момента какво решение на комисията или на парламента европейските институции действа? До коя година има ли ограничение, до коя година може да се използва глифозата, после ще видим както в годините се случва. А до тая година, а до оная година, уния срещу институциите, фирмите, производители, както казвате в Брюксел, срещу европейските институции лобират непрекъснато. Мето надежда, всяка оставете. Аз мисля, че специално с глифозата ще се намери скоро решение да бъде заменен с някакъв друг препарат. Въпросът е с, с какъв. А, защото във Франция отпуснаха няколко милиона, десетки милиона, за предлагане на альтернативи. Всичките тези зелени пространства в градовете, които вече са забранени те финансират, френското правителство финансират научни организации да търсят решение с какво може да бъде заменен този глифозат и същевременно да се подпомогнат фирмите, които да преминат от глифозата. Защото на ландшафтните архитекти, фирми, които правят озеленяване пред офиси, паркове, стадиони, други зелени площадки, на тях е най-лесно да пръснат глифозат. Това вече те са го установили като една практика, която бързо си решават проблемите след това да... И за това има две възможности за финансиране на научни организации, да търсят по-екологични, по-устойчиви във времето по отношение на опазването на околната среда и решения, и също времено се подмогнат фирмите да купуват други препарати, а не глифазати. Това е решението Впрочем, и в България. Това, за което говорите, придобива така и по-големи мащаби, нали, търсене на альтернативи, да се махнат някои отрови, в контекста на зелената сделка. Значи, не можеш да кажеш 50% намаляваме пестицидите, а в същото време не даваш альтернатива, която учените предлагат. Точно така. Нали? Как така ще ги намалим 50%? Ами кажете, има това, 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 това. Финансират се във Франция институти, които, еди, какво се предлагат. Това е някаква демагогия, значи. Ами, а, Цялото законодателство, което е свързано с зелената делка и с стратегиите за биоразнообразието и от фермата до трапезата, новите стратегии, които се обявиха от Европейската комисия, трябва да имат обвързващи и точно това правят и екологичните организации в момента, които предлагат тези цели намаляване, както казахте, на пестициди, с 50%, -50 и така нататък, трябва да бъдат обвързани с практически решения за альтернативи. Кои са тези? Именно. Иначе фермерите с право опитат. Добре, махаме това, това, ама с какво го заменяме? Да, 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 да. Ако ние имаме загуби, как ще ни се върнат тия загуби чрез субсидии? Но... Решения винаги има, Сига да има желание, спомен, обаче... спомням, преди 20 години, когато започнахме да популяризираме биологичното замеделие, дори професорите ни казваха «Ма как ще се върнем към работа?» Защото те си представяха биологичното замеделие, че а, не се използват препарати, а, не се използват и тежка ден наведен, механизация. И стръкче по стръкче, да, и стръкче Ми Не е вярно. Биологичното замеделие е а, основано на научни принципи, на най-новите технологии, които се развиват, с дори специални машини, които не притискат почвата, не правят ерозия. Винаги има решения да, и те са модерни. Да, запазва се и здравето на почвата в крайна да, сметка. Да, да. Сега, а, аз, когато се готвих за предаването, се зададох следния въпрос. Защо постфактум се тръгва, дали срещу даден производител на пестицид, или не знам какъв препарат, как се взима разрешителното? Защото явно е, че разрешителни се взимат много лесно. След години, като при ДДТ, ето ОЛЕЛЕ е имало в майчената кърма ДДТ, ето сега ОЛЕЛЕ има глифозат в урината, в рак се получава и не знам си какво. Как се взема това разрешително? Правят ли се достатъчно години изследвания? Не, в земеделието с препаратите не се правят изследвания за последиците. Ама какво Те значи се правят изследвания само дали този мишка, препарат защото? е ефективен по отношение, ако е хербицид в случая, дали този препарат е ефективен срещу плевелите. До тук. Е така, ама това не е сериозно. Абсолютно, но това винаги е било. Както на времето с ама ДДТ, това трябва да се и трябваше да минат е, повече от 30 години, за да, да се установи и да, да забранат ДДТ, Еба. което още го има в, в почвите, включително и в България. Това ДДТ, то не се е разградило, все още го има. Все още го има. Все още. Е добре, защо екологичните организации. Слава Богу, сега е в Европейския парламент, има много зелени. Защо не се съсредоточат върху начина на издаване на разрешителни за употреба на препарати в земеделието? Какво значи убива успешно плевелите, ама то успешно, ако и нас не убива и трябва да минат 15 години ние като бели мишки, нали, да им кажем, вашия препарат е отровен, за какво става дума? Защото всичко е в горнене на печалби. Никой не иска да чака 15 години да се установят ефектите и едва тогава. А колко години са минали, за да установят ефекта, колко е вредно пушенето, колко е вредно пиенето, нали, рисуват там. Не че съм против това. Едни картинки с а, ужасяващи на кутиите за цигари. Как разбраха толкова категорично, тук не могат. Очевадни неща да ги потвърдят. Толкова ли дебело се плаща? Много. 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 Много дебело. Да. Всички знаят, че пушенето е вредно. Да. Но no. хората продължават да пушат. Е, да, да, това е мой избор. Да речем, ама аз нямам избор а, да ям или да не ям продукти с глифозат. Така. Да. Тук е точно този много добре го е Тук е въпросът за пушенето. Дори ако някой срещу нас пуши, просто ставаме и си тръгваме. Да. Но, а, но храната, където не е оказано, да, тук е, е третирано, третирано ли, използвано ли е кифозат с глифозат, глифозат, И аз да съм информирана какво означава да. това. Последно, към края на предаването, в най-близко бъдеще очаквате ли някакви промени, какви, и в по-далечно бъдеще в резюме? Да, специално за клифозата вече има доста индикации. Точната дата не е казана, но има доста индикации, че това ще се случи. Имам предвид забраната на използването на клифозата, държащи препарати. Забавянето идва и от това, че все още не са намерени достатъчно решение. Нали, такива, които да са удобни и лесни. Но в земеделието, където е природа, където едно растение расте и се развива съобразно много други фактори, това решение не може да бъде просто хвърляне на един препарат. Трябва да имам повече познания сред самите фермери, повече научни разработки, които да направят така, че да бъде тези фермери, които използват, наистина да бъдат информирани. И заедно с гонидвата на печалба да знаят какво ще получат срещу това. Е, едва ли, те мозъците да им са замъглени на всички производители от печалбата, но според мен по-важно е масирана информация на хората. Да. Дали... Да знаят те, когато излязат 10 души на улицата, да бъдат подкрепени от още стотици хора, които знаят за какво са излезли тия 10 души. Да, и моето мнение е също. Информираните хора могат да правят свободен избор и осъзнат избор. Затова информацията, която екологичните организации дават, трябва да бъде широко разпространена. Но проблема е, че са малко медиите като вас, които Уф. дават гласност на, за такава информация. Защото тя се потиска, тя се скрива, не е лицеприятна. И се преследват дори журналисти. И се преследват и журналисти. Които се отварят устата. Благодаря ви много за това участие.